И така, ето ли във втората част на предаването на дискусионно студио в четвъртък, 5 декември 2019 година. Както обявих самото начало, сега ще си говорим за симата дойде, ще ни изненадат ли топофикациите. А гост за студиото е господин Стоян Грозданов. Гостува неведнъж, знаете го, познавате го. По професия математик, информатика се занимава и програмиране, но е един от най- така непримиримите и системни борци, граждански активисти, неправителствени в битката срещу монополите, особено пък, що се отнася до топофикациите и Софийската топофикация от тях. Здравейте, господин Грозданов, радвам се ви видя отново в това студио. Сега предлагаме... Добър вечер на всички зрители и на водещия. Темата е много важна и няма да не е нито първото, нито последното предаване на тази тема. Но ви предлагам да поговорим отначало относно тази битка дълга с топофикациите, делата, които и вие водихте, и техните буквално скандални неща, които съобщавахте тук, че около фактурите, дневниците за продажбите не се отразяват сделки, там не е ясно крият ли са данъци, плащате се, какво се случва. Да ги изясните тези няколко основни неща, но да оставим едно 10 минутки все пак за въпроси на зрители, защото не е до сега пак някой зрител знае телефона на Изус, като чуто топофикация за развъни, нека да им дадем възможност, нали, който желая в края на предаването да говори. И така, ще се опитам аз да говоря колкото се може по-малко, а вие давате какво стана с оня скандал и сигналите и до НАП във връзка с това, че топофикация всъщност действа като на черния пазар, на сивия пазар. Да, точно като на сивия пазар. Някакъв търговец на сивия пазар. Подава документи. Да. Подава каквото... Значи, извинявайте, ма, ако телевизия скат или мен лично ме хванат така да действам, да съм разпукали от глоби, но сега може и затвора да отида. Ще има да плащаш на данъчните. Нали, нали? Накратичко, какъв е казуса и какво се случва? Сега, между другото, само с нови неща ще занимавам зрителите. Добре, но с две изречения просто да. Какъв е казуса, да припомня зрителите. Да са... Един от казусите, който вече е достигнал до своя край и който сега се популяризира. Това е, дето друг път сме показвали, че топофикация София не си подават фактурите в дневника на продажбите ежемесечно и някъде около 1 милион броя, те са 400 кусор съобщения към фактури, така че фактури подават и кредитните известия са още толкова и от общите фактури към 1 милион броя не ги подават, а ги подават само на един ред. От което е видно, че това е грубо нарушение на правилника за приложение на закона на ДДС. И сега много бегло ще ги маркирам, защото само с официални документи. Ето прокуратура на Република България, Софийска градска прокуратура, прокурор Богдан Дочев. Той е установил... Ето това зеленичко, ако искате зрителите да го видят. Той е установил, че около 400 хиляди плюс още 400 към 1 милион броя фактури се подават на един ред. Колеги, може ли да го покажем само? Продължавайте, господин Грозданов. Просто го показвам за да видя зрителите, че става въпрос за официални становища. Това установено не е от прокуратурата. Да, от прокуратурата. Не знам доколко се вижда на екрана, но... Така, друг прокурор, Иванела Фердинандова, е установила същото. Ето го от Софийска градска прокуратура. Софийска градска прокуратура. Ето какво установила. И тя установила, че на един ред се подават. Ами да. Какво установи омбудсмана? Омбудсманът също установил на един ред, че се подават. И че е нарушение на закона за ДДС. Да. Трите проверки установяват едно и също нещо. Аз не знам. Просто ще ги покажем. Така няма смисъл да ги... Не, няма смисъл да ги фиксирате. Но това е. Мога да ви ги прочета. Мога да го сканирам. Няма смисъл. Това е. Отиват двама данъчни. Главни данъчни инспектори правят проверка. Главни данъчни инспектори в топофикация? От НАП. От НАП. В топофикация да, отиват. Не, те даже не отиват, ги запитват нещо и топофикация им отговарят. Има протокол,
който е описан, т.е. много дълго име. Те се казват Иван Николов и Стоян Давидов, наша Даш. И също се установи, че ги подават на един ред, СОПШ код, с протокол от 17.4.2019 година. Добре, така, какво значение има? В смисъл, така, че се подават на един ред? Еми, смисъла на това е, че когато се подават всичките сделки, Топлофикация, който и да е търговец, подава всичките сделки. И в между продажбите, които са извършени, се формира едно ДДС. От покупките, които са извършени, се формира друго ДДС. И това от продажбите, като от него извадиме това от покупките ДДС-то, се вижда какво трябва да платиме. Или съответно да ни възстановят. Значи събраното ДДС, което от нашите продажби, плюс това ДДС, което ние... А когато не се подава както е по закон и нормативни акти, един ред... То не може да се установи, значи така насрещна проверка. Тоест... Смисъла на това е, че НАП имат... По този начин може да криеш ДДС. Може да си подаваш каквото си искаш. Значи те, ако имат две бази данни, едната с тези съобщения към фактури, които на нас ги дават, а другата нещо, което подават НАП. И НАП отива мас фактурата и вика, има и тази фактура в НАП. И НАП питат Топлофикация, има ли ги тази фактура? Ми те казват, да, в общия ред е включена. Да, в общия ред, а всичко е на мозъка. А от другия компютър може да кажете... Ама индивидуално не може да я провериш. А от другия компютър може да кажете колко е стойността. Т.е. те на нея може да се ми начисляват в крайна сметка ДДС-то, а пък да не го плащат от държавата, така ли да излиза? Да, най-вероятно е така. Е, дали защо, така не знаем, но могат. Защо да го правят? Тоест, не случайно законодател е предвидел. Ред. И ето сега, ето становище. Сега ще го покажем. Това е от дирекция обжалване данъчно осигурителна практика. Това е дирекцията в Национална агенция по приходите в София, която единствено отговаря на тълкование и на приложение на закона. Добре, видях документа. Няма смисъл няма да го прочитат с дребни букви. Какво аз пише да вътре? Аз да, добре, да. Аз ще го прочита. Само най-важната част. От текста на разпоредите е видно, че възможност за обобщено предоставяне информация е предвидено само за доставките, които не е задължително издаване на фактура и такава не е издадена. Откъде се налага извода, че за доставки, за които е издадена фактура, не могат да се подават обобщено на един ред. С друга думи, НАП, Министерството на финансите им казва, бе, вие нарушавате нормативната уредба и закона. Още два пасажа. От казаното по-горе следва, че когато е издадена фактура, независимо дали получателят е регистрирано или не е регистрирано по закон за ДДС, лице, всяка една фактура трябва да бъде отразена в дневника на продажбите. Добре. И третото, законодателят не прави разграничение за възможността за отразяване на изданите за месеца фактури в дневника на продажбите, обобщено на един ред. Според това, дали получателят фактура се регистрира по закона за ДДС или не ДДС. Не е регистрирана. И сега какво стана? Всъщност, вие, граждански активисти и хора, които водят от вас срещу Топлофикация, ги пипнахте, че правят това нарушение. Накарахте, посритахте малко държавните институции, образно казвам, натиснахте държавните институции да проверят и те констатираха факта, който и вие твърдяхте, че Топлофикация извършва нарушение и то по такъв начин, че това дава възможност за укриване на данъци. Добре. Добре. Какво следва от тук нататък? Значи, това е данъчно престъпление по 255 от наказателния кодекс. Пак е въпрос. Какво следва от тук нататък? Следва от тук нататък. Съответните институции, прокуратура, омбудсман, НАП, значи, финансово министерство, са го установили. Какво значи следва? Имаме укриване на данъчно престъпление от данъчните инспектори. Някой може би ще му търсят отговорност, може би. Какво трябва да направи Топлофикация, обаче ще го направи ли? Това ще ги накара ли някой да го направите? Това е въпрос. Еми от една година събираме документи, те не се събират никак лесно. И това разследване, което ние го правим, трябваше, то беше елементарно да го направи, която и да е прокуратура или НАП. Например, от една година е дадено приемно в Министерство на финансите това нещо. Реакцията е нулева, нали? Така че тази декларация, която се подава по закона за ДДС, тя е функция на двата дневника на продажбите и на покупките. И ако единият дневник или двата дневника не са коректни, няма как и тя да е коректна декларацията. Защото първо трябва да са коректни двата дневника и оттам вече декларацията е функция на това нещо. Тя е един лист, в който се пише колко, какви са ти сумите за продажбите и ДДС-то, какви са сумите за покупките и ДДС-то и разликата вече се формира. Тя е една простичка там сметка има. Така че това е огромно данъчно престъпление, което никой един търговец не може да си позволи. И глобите са огромни там, ако не го подведат и по наказателна отговорност. Е, да, реално. За данъчно престъпление. Тук има и длъжностно престъпление вече, тъй като се укриват данъчни престъпления.
Това са ваши твърдения. Тук гледам държавни институции проверяват, установяват, че май нещо... Така пише ли, в закона. Като че ли май сте прави, обаче не виждам да последва действие. Поне за сега. Не се прилага, да. Иначе закона... Някой трябва да ги принуди да се променят. Тая практика пък да търси има ли наистина укриване, пък кой е виновен за да се стигне до това. Нали? Така не. Се действа. Значи фактите са установени. Чакайте, сега топофикация в момента е собственост на Софийска община, нали така? Софийска, столична община. Е, да, но то пък дали някакъв общински съвет ще го постави това въпрос? Що да го поставя? Много по-важно е. Много по-важно е дали има изсъхнала върбичка някъде, която е отрязана. Там ще скокнат или даже могат да блокират и Орлов мост. Да, наистина. Така, фактите са установени. Остава институциите. А иначе, че мое мнение, аз мога да донеса наказателния кодекс и да чета, да видим какво пише там. Нали, аз почти дословно го цитирам. Нали? Най-малкото по същество го цитирам доста така директно. Както и да е. Продължаваме. Значи, до тук, до там ме докарах. Това нещо отива... Това нещо в момента... Накарахте институциите да извършат проверки и на практика да потвърдят, че се извършва тежко нарушение, което може граничи може би с престъпление. Това дали е престъпление, казва само съда. Но... От 19 години. Всеки месец. Всеки месец. Поне от 19. Хората питат постоянно, сега, а какво стана с пустата сградна инсталация, значи? Сега, това е входирано, между другото, завършим при президента. Да, от тук нататък е изготвен файл, вчера е вече напълно готов и почва да се праща по посолства, по медии и така нататък. Тук няма да го оставим това по Европейската комисия, навсякъде, където може да бъде разпространено това нещо, така че да не може да се замълчи. Те ще се мъчат, разбира се, да го замълчат, но ние ще се постараваме да го научат всички. Така, с сградната инсталация. Първо, има два момента. Имаме дела, които водим в административния съд. За тях на първо място питам, да? Едното дело беше това, което тръгна от мене за сградната инсталация, за формата за сградната инсталация, в което в крайна сметка, след проведеното заседание на 16 май тази година, където имаше 50 човека, имаше и протест долу и така нататък, и се проведе... Час и нещо, може би, беше заседанието. Накрая, с едно определение, след един месец, административният съд каза, че това заседание не се е провело. Има определение, с което каза, че не се е провело, не е даден ход на устните състезания и така нататък. И ще чакат решението, което днеска излезе от Европейския съд. Той излезе и аз, между другото, точно преди да дойда, го четох и извадих някои неща от него. Но всъщност това решение, което е на Европейския съд по две съединени дела, Асеновградското и Софийското, то всъщност не е преюдициално, не е предхождащо нашето дело, защото точно обратно нашето дело е предхождащо тези две дела, които бяха в Европейския съд. Но без мотиви го спрях. От това дело, между другото, 1372, през което проистече едно дело 1372-1, то бе заведено на следващата година, от един от колегите Румен Симеонов. И благодаря на него, също на първа инстанция, показвахме тук преди напредното предаване, може би, че се отмениха членове от 61 до 73 от наредбата, всичките членове, които касаят изчислението на топлинната енергия и от методиката също голяма част от тях се отмениха, като също, които касаят изчисляването от топлинната енергия и най-вече сградната инсталация. На практика това какво означава обаче? Ще ползват още по-старата методика ли? То няма. То от 2007 е обявена за нищожна. В мотивите е обявена за нищожна. Как ще ги смятат тогава? Не мога да ги смятат. То, между другото, сега че трябва да се измерят. Те ги смятат и ми прибират парите, господин Грозданов. Те ги смятат. Нали, казваме, че става въпрос за рекет сега. Едно време ни биеха с бокалките и казваха, дай тук, че те охраняваме. Нали, това беше... Това е горе-долу същото почти. Значи, искам правилно и зрителите да ме разберат. Аз нямам нищо против да си плащам. Само, че държа, когато... Не само аз. Предполагам, че повечето от вас нямат нищо против да си плащат. Само, че държа, когато плащам, да знам какво точно плащам и защо точно това плащам. Нали? И че това се договорил. Ако нали, там дигнали са цените на природния газ и прочее и така нататък, и заради това трябва да се дигнат цените, което е много гадно. Разбира се, неприятно и прочее. Какво да направим? Няма както. Не, трябва обаче да има това. Трябва да е ясно да изгорил съм, т.е. за отоплението и за топлата вода на жилището, което аз ползвам
са отишли толкова и толкова и толкова там енергия, калории, които струват толкова и толкова пари, и аз ги плащам или пък се намалява консумацията, едно от двете. Да ми пишат хвърчащи такива някакви, които гледат в тавана и ми смятат по някакви формули, които са математически и се оказват абсурдни. Те и физически. И да ми кажат, плати, ако не платиш, ние ще донем, ще те запорираме, ще ти пратим частен съдебен изпълнител. Ето това вече е свинщината. Поне аз така мисля. Какво не, само, не само е това, което се договорил, нали? Това е ясното. Ето го, между другото, това, което го, в момента го коментирах, какво е обявено за нищожно и какво се отменя. Тук са. Въпреки че на практика всичко е отменено за нищожно. Всичко е обявено за нищожно, тъй като от 2007 наредбата е приемана и всички измени. Но кажете, защото ако чета член, драгите зрители. Аз ги съобщих от член 61 до член 73. Които се отнасят за какво? За изчисляването на топлинната енергия. И от методиката са ответните членове. Това е отменено или обявено за нищожно. Във връзка с това. Само лето не ми отговорихте практически какво следва от това. Те ще продължават да ги смятат по някакъв начин. Ето сега какво следва. Приеха, аз бех и на заседанието там в комисията, правната комисия, на второто четене за приемането на закона за отговорността на държавата и общините за вреди. ЗОДОВ, така наречени. Правната комисия на Народното събрание, да, ЗОДОВ. Съвсем скоро го приеха на второ четене и е обнародвано на 29 ноември 2019 година. Миналата седмица, горе-долу се пада. В него, въпреки че урязаха някои работи, които се искаха там в самата правна комисия, се искаха и от госпожа Атанаска Дечева от ВКС-то и от агента на България в Европейската комисия, едно момиче от външно министерство, въпреки че каза какво е препоръката. Те от тук, от там и не приеха всичко, но тук се казва, че може да се търси обезщетение за всички актове, включително за тези подзаконовите нормативни актове, които е наредбата, за причинени вреди от действието на отменени или като незаконосъобразни или обявени за нищожни подзаконови нормативни актове. Какво се опитате да ви кажете? Значи това, което е отменено или обявено за нещожно, ако е довело до някакви вреди, може да се търси обещение по този закон. Другото, което вкараха в закона... Да, но трябва да се обърнем колата, тръгнем да се седим, така ли? Еми, завеждаш и за обещение по този закон. Ага. А ако те продължат да смятат по този отменен, какво правим? По тези отменени членове, какво правим? Ама то е абсурдно. Значи, аз разбирам, че е абсурдно, питам ние какво правим. След като се призна наредбата, в момента още тя не е излезло решението на съда, и обаче се признава, че формулата е, че не е вярна формулата за сградната ситуация. Теменушка Петкова, министър на енергетиката, издаде наредба, в която същата формула я потвърди. Като каза, че за закрити инсталации там коефициента няма да е 0,15, а 0,10, при положение, че то 0,15 и 0,10 никъде не се казва и в решението на съда се казва, че този коефициент не е ясно откъде идва. Но тя за една огромна част от сградите остави същата формула. Въпреки, че тая формула е отменена на първа инстанция и факти са установени, ще отменят и на втора инстанция. Тя не само като по същество, тя е като нищожна. Тя е нищожна, защото не е приета в съответствие с административно-производствените такива правила. Така че че според новия закон ще можем да осъдим общината или държавата. Ще видим как ще тръгне. Тук, това е натиск, се осъществява от Европейската комисия. Те четоха там и някои писма, в които казват, абе, те българите, дайте им в ЗОДОВ да действат тук да ги съдят. Защо само в Страсбург се обръща там и затрупват с дела. И по тая причина са натискат нашите и са ги натиснали, нашите приеха тези изменения. Защо? Това нещо, между другото, го има и в Конституцията, но с едно тълкователно решение от 2016 година, мисля, че беше, ВАС отмени Конституцията, т.е. каза, че за подзаконните актове вредите няма да се търсят обещения от държавата. Само, че там то беше подписано с над близо половината членовете на Общо събрание с особено мнение и така нататък. И те явно са сезирали Европейската комисия и там така се ги натиснах. Има друго важно нещо, което излезе.
има заповеди за изпълнение. Нали, хората знаят, че почват нещата с едни заявления от Топлофикация, от което после съдът издава заповед за изпълнение. А, това е прословутия член 410. Да. Не 17-10. Да. А, по ГПК. Чакайте, това не го ли е? Нали го промениха, нали го отмениха уж? Какво стана? Е, обяснайте, извинете, да. Заповед за изпълнение, той излезе, мисля, че може би го показвахме, но той излезе за окончателното решение по това дело, в което се... в което съда прие... Господин Грозанов, така ли да... все пак да, да обясним на зрителите, а пак в какви казуси се прилагаше това нещо, защото вие скачате по материята, аз предвидя... Има някакви отворени документи, нали, понеже следя материята, се ориентирам какво казвате, но някои зрителите ви изгубиха. В какви случаи Топлофикация искаше да издава тая заповед за изпълнение? То не само Топлофикация. Да, не говоря за Топлофикация. Тук случая за Топлофикация, защото там са основният набор от такива заповеди. Значи Топлофикация решава, че и дължи някой някакви пари. Така. Може да няма отопление, може да е в Смолен, нали, и така нататък. Тя решава, че да. И пише едно заявление по образец. Има една наредба на Министерството на правосъдието, наредба 6, която са публикувани образците като различни приложения. И в това казва, еди, кой си ми дължи толкова и толкова пари? За отопление, за дял, разпределение, лихви и така нататък. И къде изпраща това заявление по образец? И това заявление отива в съда. Съда до 3 дена трябва да издаде заповед за изпълнение въз основа... Без да проверява, без нещо? Обаче, точно това е, че има задължение да проверява сумата и неща. Съда обаче действа... скъпо платените съди, как действат. Взимат, те може би някакви стажанти тяхни работят там, доколкото знам, взимат заявлението и в копи приписват числата само и името и издават заповед за изпълнение. Това мога да го върши сигурно и чистачката там. Да, и по-евтино ще излезе, да. И по-евтино няма да се скъпи, нали, да вземе от заявлението и да припише в една заповед, която си има в Орлагия, да припише там трите имена и това. Това беше практиката до сега. Да. Обаче те имат задължение да изследват неравноправните клаузи. Значи, кажем, те са два аспекта. Едното е, че тези заповеди за изпълнение, образците, техните образци, бяха отменени са в края на октомври с окончателно решение на ВАС и публикувано държавни вестник. Върховния административен съд. Да, не случайно бързаха това да го направят. И обаче отмениха те... въпреки, че цялата наредба се оказа, че е прията в нарушение на закона за нормативните актове и това е, би трябвало да е нищожна, те приеха само, че член 4 и член 9 ги отмених. Член 9 не ни интересува толкова, той е за европейското, но член 4 всъщност отмениха образците на заповедта за изпълнение. Тоест всичките заповеди за изпълнение са незаконни, така да се каже, защото член 425 от ГПК и първи и втори член на наредбата 6, тая, която точно за образците, казва, че без образци не може. Трябва да има утвърдени образци и по тях да се работи. Добре, но това не е от тук нататък, от решението нататък. Не важи за старите случаи. Нали така е правилата логика? Там е работа, че вече в мотивите са нищожни, а иначе само ги отменят. Но по Зодов пак за отменен незаконосъобразен. Закон за отговорността на държавата и общините за вреди, за нанесени вреди. Да. Да, горе-долу е така. Закон за отговорността на държавата и общините за вреди. Тоест, ако сега... Такава ако сега Топлофикация се опита да изпрати такова нещо, не, тя ще трябва да действа по някакъв нов образец. Сега, работата е, че продължават съдите с тези образци да работят. Ами те не са чули, че има решение на Върховния съд. Да, той е публикуван държавен вестник. Кой пък чете държавен вестник, съдия? Добре, обаче ние отиваме на делото и му представиш. И му го показвате. Показваш, даваш му решението готово. Е, точно той не се е забравил очилата, човек. И не чувал се на това глухи. Не чува, да. Тежък инвалид, получава инвалидна пенсия. И така става в съда. Да не коментирам. Да не си в съда иначе. Аз се забавлявам с съдите, но иначе да не си в съда, нали, там на разни пенсионери, където са, нали, да не разправяме какви случаи има. Другото нещо, което обаче имаше също 4 часа и половина заседание съвсем скоро в правната комисия, това е по повод на заповедите за изпълнение също, че трябва да се преглеждат още в заповедното производство за неравноправни клаузи. Значи трябва да има договори да са представени и тези договори са преглеждат за неравноправни клаузи. И това трябва да го извърши съда. Това трябва да го извърши при всяко едно заявление. Те се дърпаха, ма как ще преглеждаме, ма това много работа и не знам си какво. Напротив,
няма да имат никаква работа. Те като нямат договор, направо го отвърлят. Самия ГПК, член 413, предвижда, че заявлението, което от началото апофикация подава или някой друг, може да бъде отхвърлено изцяло, може частично да бъде и може да бъде одобрено и може изцяло да бъде одобрено. Значи това предполага някакъв нещо оглеждане. Таксите трябва да огледа, неравноправните клаузи трябва да огледа, дали съответства на закона и добрите нрави, това пък член 411 ги задава. Значи те имат някакви задължения това да оглеждат заявленията. Да не могат така само так и да ги прехвърлят и като, както казахме одеве, и някой от улица да го хванете и той да ги прави тези неща. Те затова се съди. И затова е... Не го върши соли и пули. Добре, господин Грозданов, и пак аз след малко ще включим телефоните. Обещахме да имаме 12-15 минутки за зрителите поне. Но аз имам един такъв въпрос. Значи, всяка следваща година чета някакви откъслични информации, дано сега в новия общински съвет някой поиска и получи се порови за малко по-детална информация. Какво, Бога ми е реалното финансово състояние на общинското дружество Топлофикация София ЕАД, нали ЕАД? Или АД? ЕАД. Така, но не, защото по време ще и държавата. ЕАД сега. Да, сега е цяло на общината. Какво е финансовото състояние? Как се движи то? Какво става с дълговете, които трябваше да намаляват, пък те растат? Къде се получават едни скрити дългове и защо в един момент се оказва, че поне по данните, които аз чета, без да имам достъп до официалните документи, дълга пак е нараснал на Топлофикация, вече се мери с, аз вече забравя колко ма... Към 1 милиард лева. Ами да, наближава 800-900 милиона лева. Пак казвам, тези данни не са официални, аз ги чета по различни уж по-специализирани издания, нали не е те жълтите. Ама... Подготвя се една схема, която според нас в групата става въпрос за една схема, която да източат общината с около 1 милиард лева. Това всъщност се подготвя. От началото на източат общината? Както корпоративна банка горе-долу. Тук КТБ-то, но малко, тук малко по-малко ще бъде. Значи, от началото на годината 80 милиона, 100 милиона, после станаха 300, не знам си какво. По време на избори станаха 860. Въпреки, на изборите, аз затова казвам, че не знам, защото там се хвърлят всякакви такива данни. Кой си ги измисля, кой ги натаманява? Аз съм почти сигурен, че там даже и в тяхно обществото няма човек, който да знае какви си им задълженията. Като знам за какво става. Да, има претенции на доставчиците са им основните. Доставчиците на газ, доставчик на всякакви други суровини, материали, ремонтни дейности, които са извършени. Добре, тук може... не посъдеме дела, където са осъдени. То това е, какво да е друго? Може да се опитате... данъци, ако не са плащани. Може да се опитате нещо съвсем елементарно да направите. Да идете в... тук топорион, някой топорион да идете и да попитате вашите задължения, ако имате задължения, колко са и от кога са. Или в Топлофикация. Моите задължения. Да, да, ако има някой. Или човек с задължения, няма да могат да ви кажат. Казват някаква сума, но не могат да кажат откъде, как и защо. И в самата Топлофикация така. Така че те там в счетоводството за нищо го нямат. И най-вероятно тези. Но се потвърдят, се подготвя общественото мнение, че ще има 1 милиард. После ковачки, хора на ковачки вероятно го взимат. Това се говори. Ковачки? Еми, за него и хора се говори. Сега дали ще е той или, но пак техни хора ще бъдат. И в края на краищата ще се окаже, че ковачки ще има да взима от общината 1 милиард. Телефонът си изпишете, колеги. Примерно ковачки, условно да речем, ще има да взима 1 милиард от общината. Което е от наши пари. Тая схема изглежда се подготви. Като ги знам за какви хора става въпрос. Нищо не би ме очудило, но... Не, много скандално ще бъде. Еми за корпоративна банка, за тая... Корпоративна банка, там... Там по-малко скандално беше. Не беше по-малко скандално, просто там бяха навързани като свински черва, обаче вътре от самата банка частен банкер, свързан с те, па с унея. А за Кремиковци, за Телекома... Кремиковци, имаше договори с половината свят. Какво половината? С по-голяма част от света имаше. Аз, през мен са минали договорите за...
за износ на продукция. Да, но работеше на загуба. А що работеше на загуба? Защото на входа мултигруп, на изхода мултигруп и го източваха. Източва го, но това да имаш ти с... Това стомана Перник продължава да работи и някои зли езици твърдят, че е изпил част от изовир Студена. А може и да не е така. Както и от Топлофикация Перник, може и да не е така. И те нямат никаква връзка, господин Ковачки. Той е сигурно не само консултант. И сега може би да кажа и 2-3 думи за, пак за сградната ситуация. Това, което излезе днес, то е съвсем пресно, решение на Европейския съд. Сега, нашите хора от съда и от Министерството на енергетиката, вероятно, са така се излагали съда, че са им казали, че имаме договори за продажба на топлина енергия, са сключвани договори и те казват, добре, тези договори само трябва да проверите дали са преди 14 юни 2014 или след това. Но договори между етажната собственост, те даже не уточняват между кой, договори за продажба на топлина енергия. А те нямат такива. И сега какво са... Всъщност добре, са ги звънили за сградната ситуация. Айде после да ги обясните тези работи. Ето няма да имат. Звънят и по двете линии зрители. Да включим зрителите. Все пак накрая ще обясните с няколко изречения. Добър вечер. Ало? Да, вие сте. Добър вечер. Добър вечер. Приветствам господин Грозданов и вашето предаване, че занимавате с тези въпроси. Според мен, моето лично мнение, въпросът може да се реши по два начина. Основното кое е? Не могат да ти искат да ти вземат някаква такса с градна инсталация, когато ти не си я поискат, ти това услуга не искаш. В резултат на тази градна инсталация толкова хора бяха, вземаха им апартаментите и така нататък. Моето решение е такова. Първото е така. В следващия парламент господин Грозданов, господин Захари Генов, господин Людмил Маринов и Данчо адвоката да влезат в този парламент, за да може да се реши въпроса. Това е едното. И другото е, не знам кой ще каже господин Грозданов, граждане, не плащайте тази сградна инсталация. Да видим какво ще стане. Ако всички тези, които не плащат сградна инсталация, да видим какво ще направят тези управляващи, тези топлофикатори, като имате, сега да ви кажа нещо другото. По тези въпроси съм говорил, съм се уважавал на Корнелия Нинова, на Румен Петков, на Джамбаски, той не знае за какво става на въпрос. Марешки, те не знаят за какво става на въпрос тези хора. По-скоро тези вън и влезте вие. Трябва да се реши. Бойко Бойсо само не е стигало до него и той човек, ако не реши тези въпроси, не знам, да си върват, да си заминават, но никой не може да ти иска нещо да плащаш, което ти не си го искал. Добре. Благодаря ви за внимание. Благодаря ви за обаждането. Едно изречение мога да коментирам. За да бъдат в парламента, трябва да вземете да ги изберете, защото господин Грозданов... Това го решава суверена. Суверена и най-вече... Беше кандидат за общински съветник, сега в независима листа, преди това от НФСБ, има преференции. Обаче и в двата случая не го избрахте. Само казвам. Това го решава суверена, който на последните избори в София, това беше суверена, който гласува в по-крайните часове на изборите. Само казвам, защото така хубаво да вкараме хора, които ще... Хубаво да вкарайте ги. Когато пастора им е дал съответните пари. Да. Следващия зрител, добър вечер. Добър вечер. Обаждаме се от община Раднево, село Знаменосец. Имам въпрос към госта ви. От името на едно лице с увреждания, която има проблем с ВИК дружеството. От ВИК дружеството инкасаторката стана три пъти и праща да изменят водомера, а който не е засменен и няма и 5 години. И инкасаторката надписала по много вода. По колкото се иска, 15-20 кубика, без това лице да ги разходва. Тя вода и не ползва това лице. Защото не може и сама. И сега искат да я съдят от дружеството ВИК. Какво трябва да направи в този случай? Да отговорим. В София издадоха някои такива заповеди за изпълнение, като минаха през мене. Не знам сега колко са минавали изобщо, но през мене минаха 3-4 и всички да ги спряхме, с като поискахме договор и други работи за европейското право написахме и те се отказаха Софийска вода да ги търсят. Но иначе там в Раднево не знам как ще бъде. Та има два пъти. Едното е официално да си търсите правата чрез институциите, а другото е, когато има такива
груби нарушения, агресивна и заблуждаваща практика, която граничи даже с престъпление, с измами. Там в Наказателния кодекс има такива раздели. Може да подавате сигнали до прокуратурата по член 205, алинея 1 от НПК. Това е Наказателно-процесуалния кодекс. Това не струва никакви пари. Пишете до прокуратурата и прокуратурата ги извика и да дава обяснение. Разбира се, трябва да го мотивирате този сигнал. И това са пътищата. Тук това може да сезирате и Комисията за защита на потребителя, ако имате там, защото това са груби нарушения на закона. Казва се нелоялна търговска практика. И члена е 48 от закона за защита на потребителите. Да, имаме какви ли не НПО-та, господин Грозданов? Някои от които са наистина читави, работят и така нататък, но много от тях се навързват просто за спечелите ни пари. А пък, както виждате, особено тук в София все пак се намира. Ама в по-малките населени места, в такова, и хората, те няма към кого да се обърнат. Отделно, дето не знаят, или пък дори да искат да нямат финансовата възможност, и увисват със страшна сила. Всичко опира до управлението на страната. Всичко, както и до... опира и до гражданите. Защото преди малко примера с избора беше правилен. Да. Кой излезе и кой не излезе, защото после... управлението опира. Следващия жрител. Добър вечер. Вие сте, да. Да, добър вечер. Колев от София. Да, според европейските директиви не трябва ли сграда и инсталация да се плаща само от тези, които ползват паро? Благодаря. Благодаря ви и аз. Според европейските директиви, това, което нашите наричат сградна инсталация, защото се различава това, което европейците, съда знае за сградната инсталация, значи това, което наричат нашите сградна инсталация, това го няма в европейските директиви, няма го и в стандарта за разпределителите. Докато това прясното решение, където излезе от съда на Европейския съюз, Там казва така: подаването на топлинна енергия за сградна инсталация, а оттам изобщо части на сградата етажна собственост. Значи те говорят за тръби, които захранват общите части. И действително това по стандарт е така. Значи, като има едно помещение, ако там минава в помещението някаква тръба, стълбището мога да го мислим, че е едно помещение. И то е обща част, би трябвало общо да го поемем по съответно. И то трябва да отиде в обща част и тази топлина, която се отделя, тя трябва да са към радиаторите да се сложи. Ето го какво и какви... Добре, как ги решиха тези въпроси? Ари в Дания, примерно в Германия, че е строено по друг начин, че там са хоризонтални и прочие. Как решиха и как решават тези въпроси в страни, в които бяха като нас? В Полша, в Унгария. Нали, там имаше такива при тях. По този начин масова топофикация с вертикални системи и прочие. Там как ги решаваха? Там ги решават, имат договори хората. И като си имат договори, каквото са договорили, това правят. Ето го 89-та точка от решението. Значи там казват, топлинната енергия е отдавана от сградната инсталация и с цел отопление на общите помещения. Те считат, че... Че това, което ни прибирате за общите, а то не е само за общите. Добре, следващия изрител. Разбрах ви, да. Измамени сме пак европейските проверяващи там органи съответно. Едни същи терминологии се ползва за различни неща. Добър вечер. Добър вечер. Извинявайте, че се занимавам с един въпрос, който много хора би го ни засяга. Извиках ВИК-то да имаше водотеча на мазетата и те дойдоха и на някъде около 7-8 метра изкопаха и смениха две тръби. И какво се оказа най-накрая? Дайте 1700 лева, ама без документ, без нищо. Извън сград. Това къде? В кой град? В Бургас. Бургас. Извън сградата, нали? В Бургас. А копали са извън сградата, нали така? Да, тъй, защото между трети и четвърти вход
Там имаше теч и дойдоха. Това е жилищен блок и те са копали извън сградата. Да, да, жилищен блок, ама паралелно на стените. И докато там от двей, като седяха на пейката, цигените изкопаха, смениха тръбата. И дайте, един е вход, трети вход даде 750 лева, другите пари ги даде четвърти вход. И после, когато им подадах въпроса, ебе, защо толкова с пари? И толкова с пари, казва, искаха и домоуправител вика, разправяйте се вие, аз и си заминаха. И така. Ама това не е за това е практика и за това към кого да се обърнем за това. Това не са и то някъде към 2-3 часа беше цялата история. Значи те пари са неправомерно дадени. Няма. Да, говорете, да. Няма никакви. Ако го да са обърнали, еми, за съжаление... Какво означава неправомерно са дадени? Еми, значи тези те хората, които са ги извикали, наистина ли са били от ВИК Бургас? Защото ВИК Бургас е държавно общинско дружество, с участие на общини и държавата. те са се обадили, ама от ВИК ли е изпратена тази бригада? Сайма, на базата, той каза никакъв документ. На базата на какво, като са извършили, трябва да се издали някакъв документ. На базата на кого ги искате пари, аз не мога да разбера. Те са по-ново, значи, те имат две хипотези. Добре, едната е ВИК, че са, другите, че не са от ВИК. Да. Сега, ако не са от ВИК, те нямат право сигурно да пипат изобщо тръбите на ВИК, нали, да ги, каквото и да ги правят, защото... Със сигурност нямат право да ги пипат. А може ли някой от ВИК да... То е трета хипотеза. Някой от ВИК да е изпратил някакви, които официално обаче в момента не работят като служители на ВИК. Говорим официално ВИК и други хора, които не са официално от ВИК. Това са двете хипотези. Така, може да има модификации, нали? За всеки случай трябва да има някакъв... Дори да са закономерно взети парите, макар че, както ми го обясняват извън сградата, но тая, да кажем, отклонението, нали? Знаете, че ги включиха отклонението на водопроводите към собствеността на съответния собственик. Да, и това го направих. Това не съм, това съм го проспал. Еми да. но дори да се взете законно според тези разпоредби, трябва да има документ. Трябва да има документ. Извършили сме това и това и това, да. На такава и такава стойност, това и това и това. И вие плащате толкова. Задължително да има документ. Стопанска дейност. Стопанска ако ги е платил домоуправителя на базата на какво ще си ги събере, или пък който е Иванчо. От другите жители. Идва ревизионната комисия, нали, всеки блок си има ревизионна комисия и казва къде са тези пари, дай документи, няма ги. Гадаем в момента, не знам дали нашия зрител е достатъчно коректно зададе въпроса. Последният зрител с молба да бъде много кратък, тъй като просто след 2 минути трябва да свършим предаването. Добър вечер, вие сте, бъдете кратък, моля ви. Remote access not allowed. Да, вие сте. Представете се въпрос. Василев от Добрич. Слушаме, господин. Предишният гражданин, който се обади, никакви пари нямат право да им вземат. Това е площадко водопровод. Тъй, че никакви пари не може да се иска. Добре, може би сте и прав, да. Искаш, ако правиш ремонт, след отмера в сградата. Ясно. След и другия ми въпрос е, когато ние в Добрич нямаме парно, но когато парите за сградна инсталация надвишават парите, които се събират от апартаменти, може ли да се помисли за някакъв закон, тогава фактически, когато станат парите за сградна инсталация повече от тези, които се събират за редовните абонати, да се прекратява парното към хората. Добре. И другото, което е, софиянци, като си имате пароцентрала, тока, който централата го продава към Енерго и го плаща ни цяла България, фактически те, с които ползват парно, да си плащат техния ток, който консумират, да го плащат на цените, тета, както го продава, на когото го продава. Добре, благодаря ви. Благодаря ви много. Сега малко фундаментални въпроси за края на предаването, но разбрахте какво пита. В наредбата има такъв текст, между другото, казано, че когато енергията за сградна инсталация превишава това за отопление, над 50% е демек, значи
трябва да се мине на специален режим от всеки един собственик да се иска съгласие да продължава тази сграда да е сключена. Има го в наредба. Има го в наредба. А спазват ли? Член 71. Не, не го спазват. Няма. Съда колко пъти има там? С 57-70%. Не знам си колко. Има до 90 и няколко процента. Иначе за това високо ефективно комбинирано производство, за което говори нашия гражданин, по принцип е прав, но това пък е огромна друга тема. Толкова е голяма тема, че... Друга тема. Тук се внася разкол между Добрич и София, примерно и такова, нали? Но това е, не идва от нас. Нали? Да, бе, да. Но принципно е прав, че има такъв проблем. Има, да. Има го, проблема го има. Добре. Да благодарим на господин Стоян Грозданов за неговото участие в предаването. Темата е безкрайна и няма как да я черпим. Аз пак казвам, има и Facebook страница. Ето, покажете картинката от лаптопа, колеги, като за финал. Топофикация, тире, заблуди и решение. Даже виждате тук Светлин Молик. До неодавна беше кандидат за общински съветник. Благодаря ви. Е, и каза ми, пак не го избрахте. После ми приказва, че ще не сте да го вкарате в парламента. Ами, хубаво, добре. Стойте си вкъщи, не гласувайте, мрънгайте, оплаквайте се само пък. Така, добре, господин Грозданов, благодаря, успех ви желая. Благодаря на вас, уважаеми зрители, че ни гледахте.